Така ще ви покажа как да се направите сервер, ако искате да играете с други хора. Ако искате, може да е Skywars. Ако е Skywars, примерно пишете така. Натискате това, плюс е стрелкичката, IP адрес с www.lbsg.net. Ако искате да се срещнете с приятел, ако играете двама. И така и пишете каквото си искате име и го създавате. Аз поне не съм го създал, да ми пише така. Понеже по някой път с числата може да се срещнете с приятели. Ако искате да не се срещате, може да напишете така .lbsg.net без числата. И пак има тук каквото си искате. И създавате сервер, аз съм го създал. И после може да играете. Така, забравих да кажа, че е на 14.2 само става. И сега да ви покажа, че работи. Ето. Влизате. Това на Skywars, тук Play, но преди това ви пише за регистрация. Понеже аз съм се регистрирала, трябва да си напиша паролата. Пишете крива черта, логин. Той ще ви покаже къде да се регистрирате, а когато искате да влезете и да се играете, пишете така логин и паролата, която ви е. И ето, аз се логнах, се мога да игра. Примерно ще напиша нещо, хай. Ако сте на телефона и искате да сте VIP, влизате и излизате, примерно е така, показвам. От титле, влизате и 7 или 13 пъти пробвате, може да не е от 7 или 13 път и пробвате. И ако ви напише тук лилаво, тук в чата, ако ви напише лилаво, значи сте станали VIP и може да се избирате от тук китове. Ето, ако сте VIP, може да ви следва кокошка, вълк или прасе. Само че тук не виждам прасе. Не, тук прасе. Или прасе, аз съм била VIP няколко пъти, са два кокошка и прасе и куче. Не едновременно. Сега ще ви покажа, че може да се играе. Ето, да се игра. Сега съм спектатор и гледам как играят другите хора, защото съм дошла малко по-късно. Надявам се да сте разбрали как да играете с други хора и довиждане.